Вечер, уважаеми зрители, започва предаването Спорт в обектива, в което тази вечер, както разбрахте, основната тема ще бъде баскетбол и триумфа на Левски Лукойл в мъжкото баскетболно първенство, което приключи с нощи в залата в Ботевград. Специалният ни гост, може би повечето от вас са се досетили, е треньорът на шампионите, господин Константин Папазов. Ти добър вечер и добре дошъл. И честита шампионска титла. Как ти остана глас след пълното раздаване и в залата, и на интервютата след края на матча, и след тези песни в дискотеката, и как отпразнувахте шампионската титла? За празненствата сме много силни. Отпразнуваме подобаващо. Това е наистина една емоция, която трябва да си живее. Всички случаи аз много пъти повторих, не ни е било тежко, защото това, което вършим е нашето хобби, нашата любов, така че ни е било трудно. Наистина беше много трудно в този период. Хиляди обективни и субективни причини имаше, които бяха за и против нас, и тези трудности трябва да бъдат преодолявани, но за сметка на това така е много по-сладко и аз смятам, че в последните 17 години с изключение само на една Лукова, абсолютен доминант в българския баскетбол. За първи път толкова се радват всичките и толкова съперникът е бил близко, толкова било непредизвестено и затова пак казвам. Независимо, че в моментите, в които се опитвах да сваля напрежението на играчите, им казвах, че в лошия смисъл, не дай си Боже, ако стане нещо лошо, че всяко чудо за 3 дни, че трябва да бъдем над ситуацията, то въжи и за успеха. И това е всяко чудо за 3 дни. Коя титла е това в твоята кариера? И тази ли е една от най-важните и най-сладките титли? Общо е 15-та. С всичките спечелени купи. Първенството са 6. Вижте, винаги последната се помни най... Но това е титла, която беше задължителна. Защото когато събираш две много големи величини, най-нормално е, всички смятат, че с лекота ще се случат нещата. В някаква степен и аз, може би, повлия много от добрите игри преди нова година на Левски. После осъзнах, че наистина разликата е много голяма, защото има много неща, с които трябва да преодолееш, да успееш да убедиш голяма група от хора със своите качества. Някой да бъде първа цигулка, друг да бъде бек-вокал. Това не е никак лесно. Отделно не знам защо. Сега аз се опитам да бъда позитивен и си отговарям на въпросите. Ако аз бях извън този проект, със сигурност ще да има и в мен ревност, защото това е нашата действителност. Аз не съм по-различен някакъв паднал извънземен в тази държава. Но между ревност и злоба и омраза има голяма разлика. Ти сам започна темата. Много емоционално интервю с нощи след триумфа в арена Ботевград. Остана ли нещо неизказано? И не е ли много крайно мнението? Четах днес много по форуми и различни мнения. Това, което сподели ти. Че Бог се е намесил в решителния момент, напукна омразата към вас. Толкова голяма ли беше омразата? Много голяма. Тя, не знам дали омраза може би е много силна дума. Нали? Да не бъдем крайни, но със силно злоба и завист в изключителни размери. Вижте сега 100% Фомо Захарев. Изпускане, второ изпускане. Това 100 пъти да го отиграят, 101 път ще вкарат. Вили, към кое основно според те по омразата? Към новия проект, защото със сигурност той не се харесва на много хора. Аз пак казвам, нека да не бъдем крайни и към мен. Но ако към мен има, аз пак казвам, нека за един ден по-късно да сменим думата омраза с завист и с злоба. Това не променя много нещата, но
Ако към мене, защото аз съм такъв, кога съм голям дразнител в интерес на истина, ако към мен имат някакви претенции, то трябва да проявят морал към този човек, който в продължение на 17 години за хубаво или лошо диктува модата и в тези тежки икономически времена, когато има една много стабилна компания, която финансира в баскетбола, да си толкова с неприязани, с такава завист да се отнасяш. Може би това събиране със сигурно имат и те основания, ако не е трябвало да бъде зимата. Но в крайна кажеща, ние на никой с нищо не попречихме. Извървяхме си пътя и аз не мога да дам за себе си обяснение защо. Използваше се, нали сте, в серията имаше и неприятен момент. Никой обаче от тези големи специалисти, които аз съм уверен, че разбират от материята, не каза същността на тази финална серия, защото наистина имаше инцидент, наистина имаше много неща, които можеше да се коментират, ако те са лоялни към баскетбола. Смяташ ли, че пречупихте Балкан в предния двубой в Ботевград, който спечелихте с 11 точки? Говоря най-вече в психологически план, Тити. Със сигурност това е най-горещия терен в България, баскетболен. И когато успееш след първи успех техен, който мога обективно да кажа, че ние загубихме матч с 2 точки в София, в който в голяма част от матча доминирахме, съвпадение на няколко неща. Това го има в спорта, показва се и вчера. Те спечелиха, вече почнаха да мечтаят и да вярват наистина, защото с тяхната невероятна подкрепа, която имат в Ботевград, нормално се чувстват фаворити. Върнахме се първо в серията, като изравнихме, дойдохме в Ботевград и абсолютно категорично ги надиграхме, след което минахме през много големи трудности и по-голямо доказателство от две победи на техен терен. Балкан през тази година в своите 18 домакински мача е допуснал 3 загуби от дома само и 3-те са от Левски. Така че това наистина е много голямо постижение. Ние пък сме отбора, който от 18 мача като гост има само една единствена загуба. И това може само да ни радва, защото това доказва характера и това, което смятам, че едно от нещата, които се гордея, че с моя щаб работихме много усърдно и успяхме наистина един отбор, който има фантастична контратака и много бърза игра, да променим неговата игра в тази серия. И това беше в основата. Това трябваше да бъде признато. Никой не иска да забрави и да крие момента в зала Универсиада във втория матч. И той трябва да бъде критикуван, за да може да не се повтаря. Но всичките трябваше да признаят една доминация, която беше очевидна, която тотално разстроиш играта на съперника. Това трябва да го признаеш, че е заслуга и стратегическа, и на изпълнителите. Не се ли пренесе този оспорван финален баскетболен сблъсък извън терена? А именно по трибуните, след инцидента, за който и току-що спомена. Между другото, и снощи, като че ли имаше момент, напрежението ескалира, видях... Сега, трябва да обидим тук дали има фърлена бутилка, дали има нещо, което наистина застрашава играчите. Неприятно е да ти дичат върта и да те ругаят, вероятно да те псуват и така нататък. Да има едно бесило за теб. Да. Това е безспорно. Но аз никъде няма да се изненадам, ако сега видя, че в доклада на дежурни няма един ред за вчерашното поведение на тяхната публика. Тяхната бутилка е 500 лева, нашата е 3000, нали? Това са неща, които има арбитражна комисия. Те видях и точно Стойко с нощи веднага след края на матча, в близост да успокоявате феновете. Ами, защото им фърлиха бутилка. Това е, вижте, тук е въпрос само на един момент, който една елементарна реакция. Вчера ми се сърди масажиста, но то е очевидно. Фърли две кърпи. Кому е нужно? За къв подем говорят? 7 точки за нас тези имат тайм-аут. За къв подем говорят? Значи от цялата работа ние реално щяхме да бъдем потърпевши. Не загуби ли българския насил? Не дойде ли в повече тази лоша реклама на българския баскетбол? Ето тези сцени. Ясно е, че и двете страни... Сега, ясно е, че не може да си затворим очите и да кажем не е станало нищо. Напротив. Но и преди това, и първи матч, и в този въпросен втори матч, в цялата серия никой не пожела от тези, които имат баскетболна грамотност, да коментира неща, които са очевидни в тази серия. Защото, когато един отбор отбелязва по 87 точки средно на матч и изведнъж бъде свален на 63, трябва да се намери някъде въпроса защо и как се е случило това нещо.
Този момент ли беше най-тежкият през сезона за Левски и Лукойл? Най-вече с нещата, които се случиха и извън терена, и всичко, което се каза по ваш адрес след това? Със сигурност. Не, имаме много тежки моменти. Аз пак казвам, не тежки, не трудни моменти. Трудни моменти имам много. Аз сега мога да кажа, не искам да прозвучи като оправдание, но толкова ступване на неприятности. Аз в месеца на плейофа загубих майка си. Моите съболезнования. Да, и най-добри приятел на 50 години. И всичко това се случваше с отговорността, която имах и която бях поел пред господин Златен, защото риска беше много голям. Ние нямахме право на грешка. Колкото и да се радваме, в психологията на баскетболната общественост Лукойл е синоним на гарантиран успех. И всичко различно, както ви казвам, от 17 години, като само един път не са ставали първи, вие си правите изводи, каква е нагласата, каква е настойката, как може ли, когато има нещо, като на всяка цена трябва да се случи, то да бъде лесно. Ето в този ред на мисли, ако се беше случила грешка в тази финална серия, щеше ли да имаш сили ти да продължиш начало на отбора? Вижте, аз съм... Сега е много лесно да се говори, когато си вече победител. Аз съм реалист и мога да заявя, че никога толкова близко не е бил български отбор до... Като изключим годината, в която Левски ги надиграхме 2014-та, никога толкова бързо, близко не е бил отбор до Лукойл. И нямаше да бъде в никакъв случай някаква сензация, както би било в годините. Вероятно, трябваше да понесе някаква отговорността от това, че не се е случило. Оттам нататък ние сме в една стратегия, която е за много по-дългосрочен план. Не мога да кажа и да гадая сега какво щяхме да решиме. Но логиката беше, че ако някой трябва да по някакъв начин да поема отговорност, това съм аз. Радвам се за едно нещо, което тогава бях убеден, когато се събирахме, че така трябва да постъпа. В лицето на Тодор Стойков и на господин Златев съм срещнал съмишници на моето желание, а то е било единствено да запазим всички български играчи. Ясно, че минаваше през много трудности, през някакви лишения, но аз вярвах, че когато ние поради начин някакво хрумване, вярваме, че за доброто на българския баскетбол, правим нещо форс-мажорно на средата на сезона, не трябва да има никой потърпевш. И смятах, че е много по-добре да се запазят българите, с които крайна кака ще се срещаме и се гледаме в очите, колкото чужденци, които освободих тогава, не защото нямат качество, защото смятат, че това е правилното и това е човешкото. И аз смятам, че именно за тази човещина, която проявихме при правенето на селекция, не сме се водили на всяка цена да бъдем убедителни. Аз вярвах на тези момчета и те ми се отблагодариха по най-добрия начин. За да завършим темата с този инцидент, защото и след години съм сигурен, че освен за чудесния оспорван баскетбол, който видяхме, ще се говори и за инцидентите. Какви изводи си направи ти лично този случай в зала Универсиада и какви изводи трябва да си направите в Левски Лукойл? Със сигурност, когато има колкото и... Значи, това беше абсолютно желание на феновете. Бяха провокирани първия матч от един от играчите на Балкан. Сега всички случаи могат да отбележим, че в цялата неприятност има и нещо положително, че това обедини феновете на Левски. До този момент ги нямаше. Дойдоха, мотивираха се, бяха невероятни в двата матча. Дори вчера, когато губихме с 20-5, те бяха нашите опори и те ни помогнаха да се върнем. Така че сърдечни благодарности на тези хора, които ни подкрепяха от първия до последния момент. Наистина много, много стойност на подкрепа, особено вчера, когато е там врящо гърне. Със сигурност, че това не трябва да се повтори повече и не, защото ще приемем федерацията някакви мерки. В крайна кащата, когато те са подостинени там, най-нормално е нещо съвсем малко да запали искрата. Колкото и да те да знаеха, че ако нещо се случи, има някакви проблеми, ще бъдем наказани. Виждате, че емоцията е по-силна от в този момент от разума. Това е наша грешка. Пак казвам, не сме ги пратили, беше тяхно желание. Ние, може би сега от позиция на времето му отгоре, трябваше да ги убедим да стоят отсреща. Но аз съм човек, който вярва в Господ и на знаците на съдбата, така е трябвало да стане. Това ли? Така е трябвало да стане.
Челси със сигурност тити много коментари след това. Това ли е представителната извадка на баскетболните фенове на Левски? Зададоха ти, ако не се лъжа някъде, този въпрос. След мача... Значи, ако някой е бил в залата, много добре видял колко много хора имаше от другата страна и колко искрено зарадвах. Със сигурност времето ще работи, затова отново те да се върнат в залата. Мен не ми прави добро впечатление това, не знам от къде тръгна, да се дават феновете на баскетболни, футболни или волейболни. Този, който обича Левски, безспорно цар футбол е номер едно и той събира най-много любов и най-голяма емоция, но всички хора, които посещават спортните зали, те са едни и същи фенове на Левски. Така че, да, може да има малко по-разнородна публика, гледна точка на различните видове спорт, но основата и тези, които истински обичат Левски, са едни и същи. Имат вина и те, и ние, но в всички случаи мисля, че превентивните мерки са повече да се говори в позитивна посока, да успеем да използваме наистина тази положителна енергия, която може да дойде от трибуните. Ето, мога да дам пример с феновете на Балкан, които не са утраси. За тях баскетбол е смисъл наистина в този град на живот и това е година, е традиция. Това е историята, е почнена от всяко нещо и традициите. Наистина, те са хора, които живеят и милият с отбора си и основната причина тази зала да има там, защото това е един малък град, който има спрямо града си много по-голяма зала. Това е именно защото в годините кмета, който я построи, е осъзнал в социалния феномен на баскетбола в Ботевград. Тук преди малко каза за твоето желание и политиката, която си наложил с оставянето на българските играчи. Това ли ще бъде вероюто и при правенето на селекция в Левски Лукойл сега през лятото? И директно те питам, не е тайна, че харесваш този баскетболист, ще вземете ли Захариев от Балкан Ботевград? Захариев, със сигурност мога ви кажа, че ми е слабост и е истински спортист. Вчера на два три пъти даже с момчето коментирах, сещах се, докато ние празнуваме как се чувства той. Това е едно невероятно момче, казвам ви го. Най-малко той заслужаваше да изпусне, ама... Цел номер едно ли е за селекцията на Левски Лукойл? Нека да преспим. Като кажеш той така, също... значи, ясно е, че имате интерес. Има, няма. Вижте сега. Едно е сигурно. Аз искам да кажа, че когато януари месец стана тази ситуация, аз бях воден категорично от това да заложим на коректността спрямо хората, които имат подписани договори. Всички случаи сега целите са много по-високи. Ще трябва да бъдат взети класни чужденци, но и тази година бяха 7-8 българи. Вероятно и до година ще бъдат 7-8 българи. Със сигурност категорично мога да взема, за да не влезем в скандални нотки. Чавдар Костов е цел номер едно. Чавдар Костов, който е синьо дете, той е израснал в сухата река и е юноша на Левски. Не случайно ме избран за най-добър играч на Македония. Това е, ще имаме основен интерес към него, но трябва, когато се прави селекция в този момент, първо да приспиме със сигурност и да много внимателно да преценяваме, за да може наистина да имаме необходимите успехи, защото амбициите на господин Златев са много по-големи. Той това го е постигал вече 16 пъти. Едва ли... Да, в тази година малко повече може да се радва от ситуацията, но като цяло големите амбиции и това, проекта, идеята на проекта е Европа. Ето това щях да те питам. Как собственика Валентин Златев, пък и ти, искате да продължите този проект и каква ще бъде голямата амбиция за следващия сезон? Вижте, в годините със сигурност Лукойл представяше до голяма степен достойно България в Европа. Но като един много успешен бизнесмен, представител на много голяма компания, неговите амбиции са винаги били по-големи. Аз няма да забравя... Само добро представяне? Не. Аз няма да забравя дойдох да играят Барселона и Панатинаикос, които са... едва отбора бяха последните два европейски шампиона и той се сърдеше, че Лукойл не може да ги бие. Толкова амбициран и толкова иска да побеждава човек. Ние сега трябва да се появим първо в два поредни опита. Лукойл не успя да се класира за шампионска лига. Сега се надявам с подкрепата на феновете, с добра селекция да успеем това да се случи, защото това дава възможност за гарантирани 14 матча в Европа. Естествено, не може да не си попадал в турнири, но искаш да бъдеш фаворит. Всичко има своя естествен път. Ние съм убеден, че първо трябва да влеземе там, второ да надграждаме,
за да може да се вижда развитие. Ясно е, че нищо не може да стане за един миг. И цялостна стратегия на развитие, не забравяме проекта, който е в Правец с моите играчи, има доста въпроси, върху които трябва да уточняваме и които стратегически трябва да вземем решение. Сега сме може, че водени от емоцията. Но в следващите дни ще се върнете към реалността. Ами трябва да се върнем, защото няма той никой. Всяко чудо за три дена. След три дена се връщаме в реалността и почваме да мислиме, защото това са отговорности. Това е нещо, което не е правилно на парче. И е нещо, което в идеите на господин Златев и в моята вяра е с сериозен хоризонт. Докъде ще стигне нашата амбиция и хоризонт, ще покаже времето. Предстои да разберем. Прекъсваме за малко разговора с треньора на новия шампион на България, Левски Лукойл, за реклама, след която продължаваме, уважаеми зрители, на предаването Спорт в обектива.